Тя там бившия президент Никола Саркози беше осъден на 3 години затвор. Обвиненията са за корупция, търговия с влияние. Саркози загуби обжалването на присъдата си от 2021 година. Продължава обаче да твърди, че е невинен. Ще влезе ли в затвора? По какъв начин ще изтърпи своето наказание? Видях, че присъдата е 3 годишна, но 2 от тях са условно. Това означава ли, че една година бившият френски президент ще прекара зад решетките? Все въпроси към нашия кореспондент в Франция, Петя Желева. Добро утро, Петя. И така, наистина ли в затвора? Добро утро. Да не нарушим ентусиазма, може би и на вас, и на нашите зрители, които очакват, че ще видим един бивш френски президент в затвора. Най-вероятно това няма да се случи, защото, да, както вече казахте и вие, 3 години, 2 от тях условна, третата година обаче той ще бъде с електронна гривна под домашен арест. Ако разбира се, няма да влезе в затвора, ако разбира се в този период не извърши друго престъпление, но така или иначе присъдата на Никола Саркози е прецедент в съвременната френска история, тъй като за първи път бивш френски президент получава ефективна присъда, но разбира се, далеч не е единственият политик по високите етажи на властта, който си има работа с закона. След малко ще ви цитирам и други. Още през 2021, защото това е дело, което вчера беше произнесено на втора инстанция, но още през 2021 на първа инстанция той беше признат за виновен. Още тогава получи 3 години затвор и продължава да твърди, че е невинен. Много остра беше реакцията и на неговата адвокатка, която каза, че решението от вчера е глупаво и несправедливо. Тоест, тя и клиентът ти ще обжалват. Сега делото ще се придвижи към касационният съд. Всъщност беше установено по въпроса за корупцията и търговията с влияние, че Никола Саркози е използвал телефон под чуждо име, така е комуникирал с адвоката си, така са правили опити за подкуп на съдия, за да може магистратът да им предоставя информация по дело за разследване именно срещу партията на Саркози. Всъщност той може би е един от френските политици, който най-често си има работа с съда. Не едно и две са делата и разследванията срещу него. Наскоро той загуби на първа инстанция и друго дело. Спомняте си либийската афера, когато стана ясно, че той е финансирал кампанията си с публични средства от Либия, дарени му лично от Муамар Кадафи. Тогава се появи свидетел, който пък каза, че лично от Либия е пренесъл куфари с пари. Ставаше дума за 5 милиона евро. И там Никола Саркози твърди, че разбира се, че е невинен. Т.е. невинен до последно, до доказване на обратното. Това, че Никола Саркози най-вероятно няма да влезе в затвора, е ясно. Тази трета година той ще бъде с електронна гривна. Но да минем и към другите висши политици, държавни чиновници, които са минали по този път, като казвам, че той е първият с ефективна присъда. Но през 2011 година също бившият и вече покоен френски президент Жак Ширак също получава 2 години условна присъда за това, че разхищавал и злоупотребявал с публични средства, докато е бил кмет на Париж. Един от най-фрапантните случаи е може би през 2020 година, когато бившият премиер Франсуа Фион получи 5 години затвор, 3 от които условно за това, че е платил 1 милион евро публични средства за сътрудничество на своята съпруга, която му помагала в кампанията. И всъщност точно този случай провали и съсипа политическата му кариера, тъй като беше гласен за президент на Франция и беше близо до тази победа, но в крайна сметка тя отиде в ръцете на Еммануел Макрон, който тогава спечели първият си президентски мандат. 5 години затвор за посегателство, сексуално посегателство, получи и бившият държавен секретар Жорж Трон, който докато е бил кмет, насилил сексуално жена. Забележете, по време на работна среща, своя служителка от кметството става въпрос за иницииран сеанс по
китайски масаж на стъпалата. Няма да влизам в подробности точно какво се е случило, тъй като часа не е подходящ, но сексуално посегателство, работна среща и китайски масаж на стъпалата. Тук наистина той лежа и в затвора, беше освободен предсрочно. И един последен фрапантен случай, който иска да покаже, че във Франция никой не е над закона. Депутат от непокорната Франция, това е партията на Жан-Люк Мелан Шон, Адриен Катененс, който получи съвсем наскоро, в началото на тази година, 4 месеца затвор за това, че удари шамар на съпругата си. Вече бившата си съпруга беше изключен и от движението на своята партия и после, чрез ново гласуване, депутатите и съпартийците му трябваше да гласуват дали да го върнат в редиците. 4 месеца затвор за шамар. Петя, последно само кажи ни с едно изречение. Франция вълнува ли се от тази тема? Тук тя предизвика така внимание, защото ние в България такова чудо като политик с ефективна присъда не сме виждали. Но както и ти сама казваш, за Франция това далеч не е прецедент. Далеч не е прецедент и... Не бих казала, че обществото тук се вълнува от това, което се случва, по една проста причина, защото всички тези афери са толкова над ежедневието на обикновения французин, че те пряко не го засягат реално погледнато. А и става въпрос наистина за дела за това, че някой по някакъв начин финансира кампанията или неща, които действително в нашата родна действителност изглеждат като игра в детската градина, защото подкуп и обещание за по-висок пост съвсем не е най-драматичното престъпление, което можеш да извършиш. Така че определено нямам усещането, че обикновения французин се вълнува, но пък може би това, че има усещането за справедливост, също подхранва така по-малкото вълнение на французите, защото знаеш, че когато сгафиш, независимо дали се казваш Емануел Макрон, Никола Саркози, т.е. ще си получиш заслужено. Носиш си последствията. Петя, благодаря ти. Не е окончателна тая присъда. Ако се потвърди, домашен арест и една година с електронна гривна. Това очаква Саркози. Продължаваме нататък към другите теми в предаването днес.